Та хора, аз съм Крис БГ. Днеска отново ще снимам. И сигурно строите точно това. Аз пусна много снимане на клипа, защото наваксвам. То е пълно перко. Чакайте. Ще влезна тук. Кой се сравнил в Искаш да пея? Кога ще реал PvP? Какво ли ще бъде? Креатив ли са? Кажи, при дървото ли идваш ти, където опасиха човек, който казват, че е открива? Да, на сървай. Ще правим парк. По-странно не би било. Аз... Дори в полунощ да се срещнем с едно дърво. Кажи, при дървото ли идваш ти, където мъртвецът кара любимата си да избяга? Странни неща се случват тук. По-странно не би било. Дори в полунощ да се срещнем с едно дърво. Кажи, при дървото ли идваш ти, където ти казах да бягаме, за да бъдем свободни? Странни неща се случват тук. По-странно не би било. Дори в полунощ да се срещнем при онова дърво. Кажи, при дървото ли идваш ти, където гирданът надежда? Мръдне! Оказите гледат ли? Да, но не е като. Проектирах защитната система, но не мога да мина през нея. Явно съм се престрал. Тогава мислех само за нуфт. Ще я пробием. Убеден се. Това ще го направя след. О! Ще трябва бе. Помощ. Фумбор. Това ли го прави? Трансфер.
Не бе. Лаги. Лаги. Тинтито падна под земята, хора. Тинтито падна под земята. Мис, викате. Аз съм той по средата. Получихме рекорди за обожени влакове и също така. Възпирате атака на подводна електрическата централа. Ай, защо лаги, бе? Спирам планирания ход с коня, за да направим... Това са нашите кадри. Бейджуска. Той е закрита. Как мислите си? Казва, че ни се свирят и пръвка. Атаката на подводно-електрическата централа беше страхлива и не човешка постъпка. Но не късно. Детството. Помисли си. На там веднъж имаше паркур. Не беше по-различно, по-готино някакси. И някакси паркур има само там. Някак. Къде да идем там да разгледаме? Това е предупреждение. Предупреди. Точно така. Вероятно. Иначе. Магазин за землю. Само БГ. Едно място за мен има. Добре. Айде бе, зарежда бе. Да влезна при БГ. А защо? Добре, кикнаха ме. Аз съм БГ. Ти трябва да си прост. Какво мене? Какво да правя? Искам да видя кой клан за какво става там. Да се увидим. Айде бе. Айде бе. Абе. Ай, няма да заради това. Това да се резва 100 години.
Добре хора, напишете ми в коментарите на какво да снимам, какво да правя. Да се правя на идиот като уния там в училището, епизод 1, където се сменя се телата. Не знам си. Героите се сменя се. Да правя, какво да ми кажете. И го правя, казвам ви. Върнала се за котката. Тревога, код червено. Всички граждани да влязат в бункера. Вратите се затварят след 5 минути. Не оцелиха помещението. Айде бе, зареждай. По-бързо зареждай. О, зареди. Никой ма е такова. Колко? Тухи. Ай, байко. Така, мисля да направим една атака. Добре. Нямаме нищо за апгрейдване. То нямаше, не мога го бие. Стара ми малко тук. На клип ще се показва, има щипе. Това щипе. Ама няма се кислото. Падъл. Много малко палички имат, бе. Много малко. Много слабо поне паста. Много слабо. Малко пали. Знаете ли какво ми е хубаво? Сега. Тук пусна 4 великана. Са умъртни. Това ми е медрални и това. Добре, пускам там. Аз пътувам в груп. Аз ще разпървам. Добре, мога. Уидър умря. Добре. Айде. Чепи се, бе. Свиньо. Ай, значи ники пари не взехме, бе. С звезди, бе. Тук нищо не стъпи. То мортър, колкото и да го разигравам, нищо не става. Загуба на армия. Оп! Мортъра дали ще умре. Дали ще рипса. Това. Рипси. Май бих. Не знам, май бихме. Да, рипса. Той загуби това. Хората ми... Шеми. О, мале, бях напуснал да не го убия.
Не. Не бе. Добре, имам време. Бързо хора. Бързо, моите хора. Ама не. Разберете се. Да, врае, тъкмо към съкровището тръгнаха. Първо. Бой, за съкровище. Купете. Така. Айде бе, по-бързо да. Искам 3 звезди. Мисля, че ми трябва да дам, искам 3. Добре, ти се спраши. Бързо, рън. Добре. Тяхно. Бра. Добре. Бая спектrum полика. Дали диаманта? Откъде си взех армии? Откъде си взех армии, бе, хора? Мен ми е много трудно откъде си взех армии. Какво стана? What? Не ще стана тук. What? Още малко диаманти се съберем и го правим това там, хора. Правим го. Добре, сега какво мисля да... Сега мисля... Не трябва да си хабя парите. Не трябва да си хабим паличките. Не трябва да си хабим палите. Какво ще прави, what? Имам ще това. Имам ще това. И това ще взема. Няма такова место, щом имаме армии. Да ще го бием. Ай го бием. Много малко куби. Аз ще да го бия и да го бия. Хем малко купи, хем малко са. И хем малко съкровище ще ми даде. Нито той нямам никакъв шанс. За това да не говорим. Още по-никакъв шанс. А за това дума да не става. Това е много силен човек. И това е много силен. Баси. Стига, бе. Много сте силни. Зато вземам никакъв шанс. Така му... Добре, може да спам. Come on! Ай, това да почнем да си взема почискам. Айде бе. Добре. Балите ще е батки. Това е батки.
Добре, добре. О, барбариан. О, барбариан, тръгвам там. Тук на едно и също място и направят нищо, нали? Мен ме дразни. Айде бе. Хвърляй бомба. Аре бе, колко време го чупат от там хора. Колко ли бомби ми хвърлиха. Маля, много бавно ги чупат. Сигурно там. Айде, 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 айде. Айде. Добре. Come on. Хайде. Нали, който ме пъквам това come on. Означава хайде. Оп, оп. Гледайте само какво идва. Гледайте. 5, 4, 5, 7, не знам колко са, 15 човек. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ви казвам. Добре хора, искам само да ви кажа. Нещо искам да отбележа. Нищо не ми е умрял само така. Дори един балон не ми е паднал, което е страхотно, нали? Чак ми дойде. Чак ми дойде. Миличко. Чак ми дойде един балон. Чак ми дойде с едно миличко. Ще да бъде много готино, но не ми дойде. Заради това ще направим. На телефона. Малко да разчистиме за Diamond. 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 Айде бе, ай ще играем. Те мържи. Колко? Не знам ги. Това са там. Тук. И да се бапешо. Кълбо ще опитва да прави спречката ми. Да, тук да прави кълбо, кажи. О! Оп. Сега тук, след това. Никол, какви вършиш? Охо, 15 дифанта. Въобще не е малко. Ау! Опам тук. Ще има ли за махна? Не. Сега да се направя армията. Не да ще тъквам това ми. Гледайте. Не, сега е такова.
Аз си един елексир. И ще чакам. Я, аз. Колко е? Зарме. Смати диаманти, хора. Пуста. Баси. Аз имам късмет, че никой не ме е нападнал с мати време. Аз веднъж бях... Само веднъж бях седми танхар. Всичко ми беше много хубаво, нали? Красно ми беше перфектно. В момента се стара да стана шеста. Да сдържам дълго на шеста. Я в кола. Я в кола на му трябва. Той... Разкажи ми за розата. Касли. Не, кон. И че гадно, че не пиша клановете, като ти щупат клан каслито. Някакво проклето. Аз левкам, защото тук са много слаби. Тук сме 6 човека. Нали, малко не ми харесва. Тук ще било дефолт. Да, мисля, че ще преместя на мястото. Това. И мога да се дитна, но точно. Това трябва да ме усещи. Сега мисля да си отворим на бързо клас туриала да го разгледаме. Имаме нещо там. Айде бе! Мама, той. Айде! Тук писа за чалендж. Не знам дали знаете. Като влезна ще стане 2070, където гледах един клип. Земята щяла да бъде цялата по-златена. Ние тогава няма сме живи, защото първо вода. Нига. Трол геймър бе. Чакайте, че паметта ми нещо изстава. Нали само да не, че нещо правя, само да инсталирам това. Да бе. Добре до 5. Да си изчезнал. Така. Малко ще видите как ще оправям това. Не ми е сколько да направя. Какво да изтрия са? Добре хора, напишете в коментарите какво да изтрия. Дайте ли какво ми хрума?
Нали всеки харесва да гледа смешни клипове. Аз сещам за един смешен клип на Хелмбо, който не съм го гледал. Мисля, само съм гледал една минута от него. Дъното на океана. Сега видим малко и ето, къде му беше това? Наеднението си от защитния периметър. Изключваме се. Стойте ниско в случай, че са онлайн. Президент Сноун ме продаваше. Поне тялото ми. Но не бяха истините. Ако победителят е желан, президентът го дава като награда и позволява на хората да го купят. Айде бе! Ако откажеш, убива твой близък човек. Стойка 1 на 20 секунди от защитния периметър. Не тук май откъде че го спаси. Не знам, нека ще ми бе запазил. Къде беше? Добре, ще гледаме други смешни. Вот. Това съм не спомням да съм го взел. Добра броня. Why are you buying armor? Armor is for you. Why are you jumping? Haven't you played Minecraft? You are faster when you jump. Интересно. Нобито. Кликърче. Болс. Ого! Не, дойдоха с него. Оп. Сад. Wow, he looks so cool. No, he's another noob. He did not even need to То го уби. Сега с него, защото той го уби онка бос. Сега с нея, защото тя е бос. Костана е. She's so beautiful. Костана е от влюби се. Hey, sweetie. Ти сериозно ли? My monster. We need to get rid of her. Ай, рип. Би ги двамата. Need the diffuse. I didn't find. Gotcha, bitch. Bomb has been defused. Dodge this. Това поводи, човече. I will save you. Да, това. Делата с помпа, как се ези. Той го хвърли и падна от лета. Айде бе снайперите.
Тъм, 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 тъм. Още един такъв. Make them cry. What the fuck? Ком? Опа! И убиха го с готината. Снайпер ще го убиват. И той умре. What the fuck? Умра. Какъв хедшот му наби? Из прораските, нали? Що не го убива? Отбранителната им система се задейства. Так ще започне. То снайпери си му и държи то снайпера. Маля, как му пръсна мозъка. Ти сериозно? Уня се радва, че направи един кил. То стои го гледа. Он се отбърна към. Не, един. Лесно. То се прави на много готино. Our mission is simple. Take them out. Какво? Goodbye, my friends. What's wrong? Пуста. Докладвайте за ситуацията. Бокс, нямаме време. Побързайте. Действаме. Вие победихте. Вече ме победихте. Пуснете и вземете мен. Залага бомбата. You guys left. Negative. We got them all. You got it. We're still got a bomb to defuse. Nice. What are you guys doing? Oh, crap. Айде, бе. Мислите, че не приятелите ви сърце
пак не го оцели. Себе си не можа да оцели. Яко. О. Ще подат снайперче. Нека гръмне ги. О, помислих, че ще извади то граната. За парите. Само с един нос. What the fuck? Колко оръжия. Ти се реално ли? Никой няма да избере това оръжие хора. Никой. Да, той ще да се гърми тук. Що ме кара? Само съднището му това. Easy peasy lemon squeezy. Изи пизи, не е му скузи. Let's go, people. Петър много мотора е вътре. Всички оръжия бяха заредени и не е приоритет на тях. Да еблан ты ссаный, блядь! Приятел да го гръмна да ли иска. Добре, хора, това ще да бъде от мен. И не забравяйте да се абонирате и да лайкнете клипа.